приятели. Днес бих искал да споделя с вас някои теоретични съображения по повод на това какви са нашите виждания за посоката, в която светът ще върви след глобалната икономическа криза, в която се намираме в момента. И така, както теоретиците знаят, изучаването на всяка система изисква детерминиране на базовия процес, чието развитие дава описанието на системата в цялост. За съвременния икономически модел, обаче, такъв общоприет базов процес не съществува. Адам Смит е описвал икономическите процеси като нещо, съществуващо почти независимо от дейността на конкретния човек. Той е говорил за важността на предприемаческата инициатива, за значението на свободната търговия, за разделението на труда, но е описвал определен обект, съществуващ независимо от човека и без да извежда базов процес за развитие. Въпреки това, именно на Адам Смит принадлежи мисълта, че в затворена система степента на разделение на труда се развива само до някакво ниво, след което процесът се преустановява. От тази своя теза Смит не прави философски изводи, затова пък през 19 век Карл Маркс добре разбира, че тезата еднозначно говори за това, че капитализмът като надстройка над системата за разделение на труда е краен в своето развитие. Доколкото размерите на планетата са ограничени, което означава, че трябва да се мисли за епохата след капитализма. Така у Маркс се ражда концепцията за бъдещото комунистическо общество и съпътстващите механизми за протичане на преходния процес. Той говори за увеличаване на мащабите по обществения характер на производството, влизащи в противоречие с частното присвояване на благата, и именно в това направление в последствие се развива марксистската политикономия. От старите учебници добре си спомняме, че първият стадий е класическият капитализъм, следват държавният капитализъм с присъщите му монополи и империализма, а след това е революцията и овладяването на монополите, което да доведе до построяване на комунизма. Друг е въпросът, че реалният опит по реализацията на тази програма не доведе до успешен резултат. Могат да бъдат изведени различни причини за този резултат. И това, че до победата на Октомврийската революция от 1917 година в царска Русия трудно можем да говорим за някакъв развит капитализъм, а да не говорим за тотална монополизация в икономиката, и това, че според Маркс и последователите му, революцията е трябвало да победи във всички страни едновременно, а не само в една. И най-главното, в реалната практика не се прилага никакъв нов механизъм за икономическо развитие. Моделът остава същият, като се променят само системата за управление и преразпределение. На световните пазари
социалистическите страни, както знаем, излизаха като държави-корпорации. Напълно подчинявайки се, между другото, на старите икономически закони, които завариха при своето създаване. Но още до създаването на Съветския съюз, възползвайки се от това, че методологически всичко беше направено много правилно, с единен философски език и в рамките на единен подход, марксистите описаха целия обществен живот на човека от Адам до наши дни. Разбира се, на много места в това описание имаше не до край решени въпроси, обаче единният подход се оказа до толкова привлекателен, че автоматично водеше обществените науки към обсъждане на темата за края на капитализма. А това нямаше как да се хареса на самите капиталисти, които финансираха създаването на алтернативна концепция за обществения живот. Доколкото, за разлика от Маркс и неговите последователи, те не оперираха с единен методологически подход, се получи твърде мозаична картина. Социологията, например, беше взета от Вебер. Историята беше преписвана десетки пъти, а нейната последна версия вече ни учи, че по време на Втората световна война свободният свят се е сражавал срещу двамата тоталитарни диктатори Сталин и Хитлер. В икономическата наука беше необходимо да се създаде алтернатива на политикономията, получила до тогава твърде ярко изразена марксистка насоченост. Роди се икономиксът. Доколкото неговият главен смисъл беше идеологическото противопоставяне срещу марксистката политикономия с нейния край на капитализма, то в него тази тема рязко се табуира. Като следствие, темата за задълбочаването на разделението на труда също не се приветства. Въобще, икономиксът е опит за движение от микроикономиката, т.е. от теорията за фирмата и поведението на потребителите към макроикономиката. Впрочем, съответният път в икономикса така и не е преминат и така и не става ясно откъде собствено се взима потребителят. На това място крайните либерали изхождат от субективния идеализъм. Харесва се, значи се купува. Но от гледна точка на управлението на икономиката, това е, меко казано, несъстоятелно твърдение. Да отбележим, че изследванията в областта на глобалното разделение на труда, за разлика от регионалното и отрасловото, не са поощрявани и в марксизма през 20 век, доколкото самото му начало Ленин и Роза Люксембург влизат в остър спор по този въпрос, а в последствие линията на първия става господстваща. Върху което ние акцентираме в изследванията си е разглеждането на разделението на труда в качеството му на базов процес за развитието на икономиката. За отбелязване е, че още в началото на 17 век се е разбирало, че именно чрез задълбочаване на разделението на труда се осъществява съвременният модел на развитие. Обаче по-късно това разбиране е силно размито и неглижирано. Стъпвайки на тази база, нашите разработки
се осъществяват в няколко основни направления с акцент върху изучаване на кризите, попадане ефективността на производствения капитал и на структурните дисбаланси, свързани с несъответствията между обема на потреблението и реално разполагаемите доходи на крайните потребители. Понятието крайни тук е принципно, тъй като ако се включи и междинното потребление, то мащабът на диспропорциите рязко се съкращава, което създава илюзия за благополучие. Във връзка с последното, важен момент е анализирането на прилаганите механизми за стимулиране на съвкупното търсене. Друг важен елемент в разбирането на протичащите процеси в историята на съвременната технологична цивилизация е изследването на въпроса как на практика се реализира концепцията на Адам Смит за необходимостта от разширяване на възпроизводствения контур на самодостатъчните системи за разделение на труда при достигане на пределно ефективни мащаби на това разделение. Именно в този контекст ние формулираме тезата за неизбежното нарастване на рисковете за производителите при ръст по степента на задълбочаване разделението на труда и за механизмите за понижаване на тези рискове, към които се отнасят кредитирането, разширяването на пазарите, прякото стимулиране на частното и държавното търсене и създаването на централните банки, рефинансиращи търговските банки в случай на необходимост. Важен резултат от тези изследвания е възможността да се направят изводи за мащабите на кризата и за механизмите за продължаване на съществуващата ситуация. В частност, разбирането за това, че търсенето ще пада, а това неминуемо ще доведе до понижаване по степента на разделение на труда, ни води до извода, че инфраструктурата на единната система за разделение на труда ще стане твърде скъпа при общо свиване на търсенето. Това е в определен смисъл обратен процес на описания от Адам Смит, при който съкращаването по степента на разделение на труда неминуемо ще доведе до разпад на единната система на няколко независими валутни зони. Действително, наблюдаваните процеси в световната икономика ясно демонстрират, че единната за целия свят до момента съвременна система за разделение на труда, използваща емисионния ресурс на долара, се намира на границата на разрушението. Това е свързано с факта, че при каквато и да е степен на разделение на труда, се изисква определен минимален обем от пазари. Ако обемът е по-малък или се съкращава, то степента на разделение на труда, технологичното ниво, дълго не могат да се поддържат на достигнатото равнище. Ако се използва терминологията за технологичните равнища, въведена от Сергей Глазев, тогава картината изглежда така. За първото технологично равнище са достатъчни пазари в обем от, да кажем, 50 000 потребители.
По-нататък това число расте и днес са нужни минимум 4-5 милиарда реални потребители. Да добавим, че това количество съответства приблизително на броя потребители, които реално използват благата на съвременната цивилизация. Както отбелязахме по-горе обаче, търсенето на тези потребители не съответства на нивото на техните реално разполагаеми доходи. Тази тенденция стана очевидна от началото на 80-те години на 20 век, откакто започна активното стимулиране на частното търсене. Най-напред в САЩ, а по-късно и във всички страни от групата на така наречения златен милиард. Днес този инструмент за осигуряване на нарастващо търсене вече не работи. С достигането на нулеви ставки на Федералния резерв, неговите ресурси се изчерпиха, което и доведе до днешната глобална икономическа криза. Става дума за несъответствие между реално разполагаемите доходи на домакинствата и техните разходи, т.е. стандарта на живот. Последните са с около 20-25% по-високи от доходите. До тогава, докато доходи и разходи не достигнат до състояние на относително равновесие, кризата ще продължава, като нейният краен резултат, по наши предварителни оценки, ще е двукратно падане на съвкупното потребление, стандарта на живот в развитите страни. Такова свиване на търсенето ще е равносилно на съкращаване по числеността на потребителите, което ще изведе редица съвременни технологии от нивото на тяхната рентабилност. Не по-малък удар ще бъде нанесен по новите разработки, които все още не са внедрени в масово производство. Може да се посочи примерът на САЩ, в които в момента реалните доходи на домакинствата съответстват на доходите от началото на 60-те години и това е състоянието им преди тяхното по-нататъчно съществено свиване, което ще е неминуемо в резултат от кризата. Интересно е да се сравни технологичното равнище от периода преди началото на процеса за стимулиране на търсенето с настоящето, за да се разбере мащабът на измененията, които ще предизвика съвременната криза. Теоретично, това трябва да създаде ситуация, при която ще станат рентабилни технологии от предишното или даже по-предишните технологични равнища, за които са характерни значително по-ниски рискове. Точното определение на техните мащаби естествено е невъзможно, но ако се изхожда от експертните оценки, то това са около 500-800 милиона потребители, при това с нормално нестимулирано търсене. Тоест, става рентабилна появата на няколко 5-6 системи за разделение на труда с собствени възпроизводствени контури във всяка от тях. Има само един проблем. Тези технологии днес не съществуват или ако ги има, то те работят само в отделни части от Азия, Латинска Америка и Африка в крайно опростен вид. Най-вероятно обаче е невъзможно да се изгради работеща система на основата на тези остатъчни технологии, но ако не се получи да се формират системи за разделение на труда на по-ниско равнище на технологии, тогава процесът на регрес и деградация трудно би бил спрян.
И теоретично той може да продължи до нивото от ранния феодализъм, т.е. до натуралното стопанство, с съответното съкращаване по числеността на населението. С други думи, не трябва да се очаква, че споменатите от нас валутни зони ще се появят по естествен начин в процеса на разрушение на днешната единна система за разделение на труда. За постигане на тази цел ще са необходими колосални усилия с участието на сериозни човешки и финансови ресурси, включително емисионни, които днес се използват за повишаване на търсенето в рамките на съществуващата глобална система за разделение на труда. Разрушаването на глобалната доларова система би могло да даде сериозен ресурс, който теоретично би могъл да се използва за разработка и внедряване на съответните технологии, разбира се, в съвременен вариант. Да не забравяме и за процеса на заместване на вноса, който е актуален за всички по-големи икономики, в това число и за САЩ, които активно възстановяват технологии, изведени по-рано в Югоизточна Азия. Този процес може да продължи едно-две десетилетия. Обаче и кризата, по наши прогнози, ще се проточи за достатъчно дълъг период от време, а и емисионният процес, насочен към създаване на нови производства и работни места, най-вероятно ще го задълбочи. В тази връзка е подходящо използването на термина валутни зони, доколкото ключов ресурс за решаване на задачата по създаване на такива зони се явява емисията на тази регионална валута, която ще стане основна за финансовата система на тази бъдеща зона. Бъдещите валутни или технологични зони ще са крупни, самодостатъчни системи за разделение на труда, в които ще се развива технологична унификация, а икономическото взаимодействие между зоните ще е значително по-слабо и няма да е принципно важно за развитието. Предвид на важната роля, която ще играят в бъдеще самодостатъчните технологични зони, е полезно да проследим историята и развитието на съвременната цивилизация от тяхна гледна точка. И така, първият етап. Краят на 18 век. Окончателно формиране на първата технологична зона, британската. По това време за формиране на такава зона са необходими поне 30 милиона потребители. Следващата. Началото на 19 век. Провал при опита за създаване на потенциална зона на базата на Франция. Причината е Великата френска революция и Наполеоновите войни. От тогава Франция трайно влиза в британската технологична зона. Следващо. Средата на 19 век. Първи успешен проект за догонващо развитие. Поява на втора технологична зона, германската. В нейния състав, впрочем, влиза и България до 1944 година, а до началото на 20 век и Русия. Краят на 19 век. Появата на технологична зона на базата на Съединените американски щати.
Към края на века страната е най-голямата промишлена държава в света. Минималното количество потребители нараства до 50-80 милиона човека. Краят на 19 век, вече след смъртта на Маркс, началото на 20 век, първа глобална криза на падане ефективността на производствения капитал. За сега само в западното полукълбо. Негови следствия. Финансовата криза в САЩ от 1907-1908 години. Първа Велика депресия. Появата на Федералния резерв в САЩ през 1913 година. Първата световна война. Началото на 20 век. Появата на Японската технологична зона. Провал на опита за създаване на технологична зона на базата на Руската империя. Заради проблемите с селското население, което не желае да се вписва в пазара. 1917-28 година. Октомврийската революция в Русия и разработката на план за създаване на съветска технологична зона на базата на СССР. Сполучлив опит след провала на столипинските реформи за включване на селското население в пазара. Минимален обем потребители в технологичната зона повече от 100 милиона човека. 1929-39 година. Втора глобална криза на падане ефективността на производствения капитал. Начало на втората велика депресия за 20 век. Окончателно формиране на последната, пета технологична зона. Съветската. 1939-45 години, Втора световна война, изчезване на три от технологичните зони, японската, германската, техните сфери на влияние са поделени между победителите, и британската, която доброволно влиза в състава на американската технологична зона. 1945-60 години за съветската, 1945-70 за американската. Години на активно развитие, благодарение на окрупняването на пазарите и въвличане на ресурсите на новите достъпни пазари. Минимален обем на пазарите 250-300 милиона човека. 1960-61 години, начало на кризата на падане ефективността на производствения капитал в съветската технологична зона. Във връзка с плановия характер на включените в нея икономики се развива много бавно, като до разпада на зоната се наблюдават, макар и скромни, но положителни темпове на икономическо развитие. 1971 година. Начало на кризата, нападане ефективността на производствения капитал в американската технологична зона. 15 август 1971 година, втори за 20 век фалит на САЩ. Кризата се развива много бързо. В средата на 70-те американската икономика вече пада устойчиво на фона на все още растящата съветска технологична зона. От края на 70-те години на 20 век, разработка на модел за временно излизане от кризата,
но за сметка на по-нататъчното и бъдещо задълбочаване. По пътя на виртуалното разширение на пазарите, чрез кредитно стимулиране на съществуващите потребители. Необходимият брой потребители във връзка с активното навлизане на информационните технологии нараства до 500-800 милиона потребители. Следващата. Отказ на Китай да изгражда собствена технологична зона. Страната поема курс на стимулиране на икономиката за сметка на вграждането й в американската технологична зона. 1981-1991 пореден етап на научно-техническия прогрес, информационна революция, позволил постигането на победа в студената война. Това е аналог на Трета световна война. Разрушаването на съветската технологична зона и последно разширяване на пазарите вече на територията на цялата планета. 2000 година. Начало на нова глобална криза на падане ефективността на производствения капитал. 2008 година. Прекратяване действието на последния инструмент, позволяващ рефинансиране на частното потребление, понижаване на лихвения процент на Федералния резерв. Преходът към остър стадий на кризата. От всичко казано до тук следва, че ако не бъде изобретен нов модел на икономическо развитие за глобалната икономическа система, алтернативен на господстващия в последните няколко века, тогава нас ни очаква повторение на историята на 20 век, т.е. конкурентна борба на новите технологични зони за пазари или казано по друг начин за осигуряване на възможности за по-нататъчно развитие. Но такъв процес би стартирал само след като бъдат сформирани сравнително самостоятелни технологични зони, т.е. 20-30 години след приключване на острия стадий на икономическата криза и след достигане на минимални значения на съвкупното търсене. С това приключвам, приятели. Благодаря ви за вниманието. Очаквайте следващото съобщение.